Добър вечер на всички. Само след 7 дена младежки дом ще навърши 48 години. Преди доста години решихме с екипа на младежкия дом да връчваме един златен знак на хора, които са направили през годината много жестове към младежкия дом. Имаме страшно много доброволци, за които искам да спомена, че бяха много отговорни тази година към фестивала. Много ви благодаря на всички. И да ви кажа, че Златния знак са номинирани трима души. Гласуването е в интернет. Вече имаме печеливши за 2019. Хората, които са номинирани са Михаил Тодоров, дърворезба, Ина Хичева, художник, и Даниела Якимова, доброволец. Ще помоля... най-младият член на журито на фестивала Океан от любов, Самуела Церовска, да обяви печелившия тази година, 2019-та, Златния знак. Здравейте! Златен знак получава Даниела Якимова. Благодаря. Искам първо да благодаря на вас, госпожо Церовска, за предоставената възможност да бъда част от дейностите на Младежкия дом. Също и да благодаря на Светла и Дечо за това, че ми помагат в осъществяването на всяка една идея, която имам. И като един млад гражданин на град Пазарджик, искам да кажа, че Младежкият дом е институция, която помага много за развитието на младите хора. Благодаря. Постигна страхотни резултати, но помогна и на нашата дейност. Тази година има един златен знак, който е извънреден. Това е за изключителния принос към Младежкия дом във всичките години на този фестивал, 14 на брой. Журналистката, която много интелигентно, много енергично, много точно отразяваше всяка година нашите фестивали. Така че екипа на Младежкия дом реши, че ще даде още един златен знак. Искам да помоля Георги Георгиев, това е член на нашото жури, който е най-отдавна с нас, който е част от създателите на точно тази конструкция на театралния фестивал, и с особено удоволствие ще му дам да прочете името на номинираната от нас журналистка. И не само номинирана, но и печеливша златен знак за Мария Тъбова, журналист от вестник Знаме. Много се радвам, честито, и да ви сме партньори много време. Ето първите ми интервюта в Пазарджик, тя ги е правила. И Паталеница. Ами благодаря за наградата и признанието. Да кажа само, искам, че за Младежкия дом се пише лесно, защото тук се случват много интересни и много приятни неща. И хората са вдъхновени, устремени и пълни с добри идеи. Удоволствие така да се работи с тези хора. Искам само да ви кажа, че Младежки дом има една инициатива от много години, и всъщност това беше така решено да се случи, защото тук има 800 младежи и почти никой не знае какво прави другия. И от няколко години всеки преподавател заедно със своите възпитаници презентира дейността си, и на тази презентация се гласува тайно, и всяка година имаме един почетен знак, който се предава от състав на състав. Миналата година този знак
така, носиха танцов състав Чавдар и неговият ръководител ще предаде знака на следващия, който е спечелил, а пък аз ще кажа коя е формацията тази година, която е спечелила. Почетен знак на Вокална академия с ръководител Сийка Вълчева. Той е много тежък, остава в фоайето и всички наши зрители и деца, които посещават младежкия дом, виждат кой е носител на златния знак. Само искам да споделя с вас, че ние имаме един много интересен фестивал, който също е международен. И този фестивал началото слага госпожа Вълчева, така че който пее добре, заповядайте октомври месец, нота по нота, международен певчески фестивал. Сиче. Благодаря за признанието и за това, че наистина тази година сте гласували за мен. Пред мен са част от моите възпитаници, защото без тях не бих могла да получа каквото и да е, дали диплом, дали медал, дали някакъв почетен знак. Затова благодаря първо на моите деца, които са допринесли за славата на младежкия дом. Снощи сме си дошли от международен конкурс, който е много тежък. Невенчето, поклониса Невенче, спечели второ место. Така че нещо и наистина беше оценена. Благодаря на всички, на Дечо благодаря, защото безкрайно много ми помага, на госпожа Церовска и къде е господин Бартов, така с него име добри взаимоотношения. Младежкия дом да се подкрепяме, да си помагаме и тогава наистина всичко е чудесно. Благодаря. На вас публиката. Публиката, която идва на фестивали, публиката, която идва на нашия театрален маратон. И сега трябва да ви съобща, че от театралния маратон, от четвърте представление на професионални театри, които се гледаха от хората от Пазарчик, те събраха една сума, която ние ще дарим на състав, който наистина се е отличил и има достатъчно добри постижения в областта на обучението по актьорско майсторство. Така че аз искам да изтеглим заедно с Весела Бабинова един от тези граждани, които са дошли. И ще така, с удоволствие ще поканим на театър и благодаря на Драматичен театър Пазарджи, защото неговия директор дари билетите за тези двама души. Така. Момент. Едно и сте. Да, едно да бъдем. Румяна Христоскова, мисля, че пише. Румяна Христоскова, да. Да, благодаря на Румяна Христоскова, защото тя явно идва на четвърте представление. Много благодаря на Весела. Благодаря още един път на вас, че бяхте с нас.